насред реката и вече е пременен в бял риза и червен пояс, за да посреща гостите на майските празници. Никола Ночевски, спортен клуб Морава, първи опит. Шапорио. На тежест от 285 кг. Никола Ночевски, 240 кг, първи опит. Добре, да. Едно, две, дай! Окей. Старт! Прес! Бута! Давай! Стиски! Браво! Получих опит на Никола Ночевски на 240 кг, да се поставят на щангата 280 кг. Борислав. Ако имат желаещи, 50 лева награден фонд, първо място, игра с публиката, който вдигне най-много от лек. За сега сте записали 4 състезатели. Никола Ночевски, спортен клуб Морава, 250 кг. Втори опит. Много рязко тръгва. Дай! Дръж! Бутай мощно го! Давай! Браво, бе! Получих опит на Никола Ночевски, спортен клуб Морава, да се поставят на щангата 280 кг. За втори опит Борислав Адов. Никола Ночевски, спортен клуб Морава, 255 кг, трети опит. Добре, дай, може! Стиски здраво, издигно нагоре. Напъваш през цялото време, айде може. Едно, две, дай! Окей. Стискай здраво, дръж, айде! Пусти, дръж! Бутай мощно нагоре! Давай! Напъй! Давай! Днес получих опит на Никола Ночевски от спортен клуб Морава на 255 кг. Браво! Очаквам заявката на Михаил Докторов. Борислав Адов е заявил. Борислав Адов от Ветрен с постижение 300 кг и четвърти извънреден опит 310. Честито на състезатели и треньори.